Ajde našen mandar, ajde me dušmanja. Ajde našen mandar, ajde me dušmanja. Оставате обратно в први клас, подалеч от Ивановците, да седат злобарите, да се давите в интриги. Вие не спряхте, що за хора долни, вече чудя ви се от тая ваша злоба, май не наядохте се. Подалеч от Ивановците, да седат злобарите, ще ви